Здравейте! Днес ще направим нещо, което не сме правили май никога, а именно реакция, и то неква да реакция на нашите коментари под нашите реклами в Facebook. Да. Може да направим отделен с коментари от YouTube, но там не са толкова пикантни. В YouTube имам чувство, че хората са по-интелигентни просто, които посещават. С някакви много-много рядки изключения. Стига до по-малко хора в YouTube. Да, вероятно. Но Facebook е златна мина за коментари. Ние сега докато скриншотвахме, направо се пръснахме от смях. Да, и малко е тъжно, честно казано, защото виждам някакви големи мъже с примерно 1-2 деца, с сериозни професии. Даже имаше един полицай, който стои в 12:30 и ме псува човек в интернет, във Фейсбук. В смисъл, да. Как не е малко тъжно. Доста тъжно е, но... Да, айде да почваме. Поне се забавляваме от целият този факт, да зачем поне нещо позитивно. О, да, аз не се засягам на негативните коментари. Ако се бях засягал, нямаше сега да сме тук. И ето пари, че те коментари са... Те са основно псувни. В смисъл, че те... реално критика... Имаше много малко и ние бяхме такива, окей, някой се изказва мнението, супер разумно, супер добре, може да не сме съгласни, но реално го е направил по много адекватен начин. Нищо лошо няма в това, това е супер. Да. Но да, ще им дадем рейтинг. Като цяло на 200 коментара има около 2-3 критика, но те не го споменат като критика. Между другото, хората, които наистина критикуват, не го казват. Обаче, ето, няма нужда обаче, да го казват, защото се подразбира. Да, се разбира, да. Обаче има хора, които са написали бастун... Тъп, педал, нещастен. Да, и аз съм такъв, отговарям нали, с нещо нали, възпитано и той приеми критиката. Кое ми критикуваш, човек? Страшна критика. Колко ми кажеш, гроден си, какво се държа главата? Какво да правя? Къде да приема критиката? Пластична операция. Като ще им дадем рейтинг на коментарите от 1 до 10 за колко е обиден, защото това е доста, доста важно. Да. От какво беше втори рейтинг? От 1 до 10 за правопис? Да, грамотност. Окей, грамотност. И да. От 1 до 10 уайлдкарта, кое е нещо просто, което може да вкараме в контекст и накрая вече ще видим кои са. Кои са победителите? Да, окей. Okay. Започвам с първият коментар, който е... значи, той е написан на шльокавица, но ще го прочета на български. Мъжки фланелки нема ли бе педал? Трансформиран джендър. Също да ви покажем тук за каква тениска става. Просто всъщност това дори не е тениска, то е нещо като потник на Jet Nord. Между другото, много готини дрехи, много ми харесват. Да, готини са. И между другото съм тренирал с тези дрехи, сигурно не знам, вече 3 месеца в залата. Никой не ме е спрял да ми каже каква е тая женска тениска или къде си ръкавите или нещо, обаче във Facebook коментарите изобилстват. No. И между другото забелязах, че има един ютубър, Alpha Destiny, той е международен ютубър, който явно пазарува от същия сайт, Jet Nord. И чекнах неговият канал, YouTube канал и търсих 3-4-5 клипа, тъй като той снима същата тениска. То не е тениска, той е потник. А може да го направите и вие, между другото. Аз му прегледах пък сега Инстаграма, да видя да има коментари под снимките, да. На които е с такава тениска. Никой не му коментира тениската, още по-малко, примерно... Да го псува. Да го псува, нали, и каква е тази тениска, каква е тази женска тениска, или къде си ръкавите, или пък по-малки тениски нямаше ли, или нещо такова. Или да му каже трансформиран джендър. Да. Явно има голяма дупка между нашия менталитет и менталитета на хората в чужбина. И после чудим, наша държава нищо не става, ами замислете се, що не става. Търминаваме, да. Правопис. А, да. Правопис тук. Ами тук правописа, брат, е жесток. В смисъл, от едно, примерно, едно е примерно много лош правопис или 10 е много лош правопис? Едно е много лош, 10 е добър поне. Да ги балансираме. Тук е 0,0 и то правопис няма тук. Да сложим единица. За обида обаче аз дам 9 от 10. В смисъл, десятка много трудно ще дам. Десятка трябва нещо по-солено. Даже по моят критерий може и да е 8, защото моите са квартиранти в Холандия по едно време, т.е. ако нашия камерамен знае, защото аз съм му споделял и съм прашил чат, това е. Мисля, това е детска игра. Това е нищо. Те са аматьори сравнение с тях. Да, то се е добре. Много фан. Много се добре. Да. Между другото, българите сме много склонни да обиждаме хора за примерно дрехи и външен вид. Забелязал съм, примерно, идват. Това е специално в по-малките градове. Той пич, не знам откъде. Между другото, не само малките градове. Примерно, като съм бил в Бургас и във Варна, като съм живял, хората, като видят някакъв чужденец, му се смеят, примерно, защото съм заработил златни пясци. И примерно, ха-ха, брат, виж му сандалите, примерно, виж му чорапите, какви са дълги. Съм такъв,
човек, ние бачкаме тук по 18 часа на ден, сме супер нещастни в живота. За 300 пича, лева. За 300 лева. Също ми даваха парите накрая. В смисъл, някакво, ние му се подиграваме за чорапите. Викам, човек, той целият ни живот е за подигравка в момента. Ние му се подиграваме за чорапите. Пича е дошъл, примерно, от Германия, тук с жена си на почивка, децата. Готино му е супер. И си изхарчи парите в нашата страна. Да, което... и ние сме такива, ха-ха-ха, виж му чорапите. В смисъл, брат, виж ни живота. Тогава се смее. Следващия коментар. Следващия коментар, да. Добре, следващият коментар. Да, аз го прочета поне. Давай. Този от детски магазини пазарува. И това не е толкова свежата част, колкото сега това, което видите, което е коментара на Стан. Здравей, Краси, ако имах като твоите крака, не бих коментирал, разберете дрехите на другите хора. Тук ще покажем краката. Да, в смисъл, правим си и ние фанса. Мисля, че е честно, когато някой ни товари, да можем и ние него да му върнем. Нищо лично, обаче, мисля, че когато почвах да тренирам и ръцете ми бяха 29 санта, бяха горе-долу по-големи от краката на този пич. Да, да, пичове и пички. нали, не знам, като критикувате, поне си... Между другото, във Фейсбук е много ясно да четеш критика. Така яко да четеш критика, защото във Фейсбук ти можеш да отвориш профил на човека и да видиш. Наистина, в YouTube всички са анонимни, са още по-големи. Да, той Бил Бър, беше казал, че в YouTube не се занимава да отговаря на коментари, защото не знаеш кой човек отсреща. Обаче вика, във Фейсбук е много голям фън, защото тогава има за какво се захванеш. Така е, можеш да видиш. Ти представи си на Бил Бър да му коментираш нещо такова. Това ще е гениално, той просто. Той ще убие. Да, да. Това ще е голям купон. Та, в YouTube са много по-смели хора, защото са анонимни, не знаеш кой е, на колко години е така натъка. Обаче във Facebook ги виждаш. И много забавно отговаряш на такива коментари, защото аз му цъкам и виждам краката ми, съм такъв човек. Ти имаш детски крака, аз имам поне детски дрехи. Ти имаш детски крака. Да, като пак това е под, едно видео, в което стане става тениска на Jet North и пак Alpha Destiny за 50 клипа, 100 поста, стига до много повече хора. Няма нито един човек, който е казал, или той ги е стрил всичките, защото не знаем. Не, два ги трият. Искрено съм, няма да се занимава да трие. Да. Добре. Става въпрос за канал, който има примерно 230 000 гледания на клип. Няма един коментар за тениската. Не, клип няма, но има 200 000 сабскрайбера. Абе, има клипове... Има със сигурност, но не всеки. Да. Но какво даваме за правопис? То не е много сложен изречение, така че е 7 от 10. И няма точка, ама окей. Окей, факт. За опида... 4 от 10. Не съм засегнат сякаш. Да, ето ти принцип не си засегнат, но мен не ми е забавно. В смисъл, че беше забавен твой отговор. По-скоро от тебе ти дам 10 от 10. Трябва да пича да ли засегнат. Правилно. Окей, минаваме нататък. Следващия коментар. Аз вярвам във вашите трансформации. Но не, но без препарати, чисто натурално, с тея фибри и така сухи, няма как да ме уберите. Това е лично мое мнение, не го натрапвам на никой, успех и лек ден. Между другото, много възпитан коментар. Супер, това е критика. Това наистина е някаква критика. Може човека не е съгласен с нас, може ние да не сме съгласни с него, което е очевидно, защото ако има малко повече опит и знания, ще ви, че не е толкова сложно стане без препарати. Гадно е, но не е толкова сложно. Но супер коментар, някакво да му кажем. Няма смисъл да го обижаме или нещо такова. О, не. Идеално. Ако то ще оставите коментари под нашите клипове... Стан. Преди малко показаха коментарът из краката, но да. Ако ще оставите... Това е реакция. Да, критика. Искате да е критика, а не просто трансформиран джендър и така нататък. Това е супер добър пример. Вземете пример от този човек. Да, той не е точно критика, той какво ни критикува, че са ни много добри трансформациите. Той споделя мнение. Реално това, да, както ти кажеш, по-скоро е комплимент. Между другото, имайте предвид, че хората на снимки изглеждат много различно. Това е под видео сигурно за нашите трансформации. Мисля, че да. Между другото, готвим такова видео, което ще е в студио и ще покажем няколко различни вида светлина и как влияят на това как изглежда една физика. Аз съм в студиото с Ку, който ни помага с клиповете, ще направим някои различни снимки. Може да пробваме различни обективи и да видите как изглежда, защото широкоъгълен обектив, първо ще изглеждам четворен. И сами да прецените в интернет пост това, което гледате, колко е повлияно от тези неща, като някаква степен всеки иска снима най-добрата светлина. Да, всеки иска да си покаже най-добрите снимки, нали, на профилната снимка не си слагаш
Е, тази снимка. Слагаш си да. Най-готината снимка. И също така на снимките не може да определите човек колко килограм е. Например, доста от нашите клиенти на фотосесиите, които са много-много изчистени, са между 69 и примерно 75 килограма. Повече са много... Ние с тебе бяхме на по 69 килограма. Аз бях 69 килограма на моята фотосесия, да. А ние сме по 178 и двамата. Да, така че го представете. Да. Така че те не са огромни, просто като сте релефни и се виждат всичките ви вени, фибри. Размерни. И са размерени, да, изглеждате много по-големи, отколкото в действителност сте. Но добър пример е и Радо, Радо Цветанов, който изглежда огромен. Той е и доста здрав, обаче той просто е много симетричен. И да, на живо, и много вени има. И много вени. Много. Ама това е вени. Ген, той на 14 е бил така. Да. Както е? Да. Добре, следващият коментар е по-малки тениски нямаш ли? Тоест, отново коментар относно моята тениска. Между другото, ние не сме качили поне 20 коментара относно тениската ми. И това е само на рекламите. Така. А какво става така в YouTube? И тук просто съм отговорил, че той пита по-малки тениски нямаш ли? Аз си мислих, че просто му трябва по-малка тениска, тъй като му отворих Facebook, като един сте малък човек. И малки ръце има. Да, му предложих, че има по-малко като за него и му давах линк да си купил там. Така че намери. Намери си дрехите, брат. Чеса, забравихме. Добре, правопис, пак 7 от 10, защото няма точка поне. Ама карай заради емоджито, мога да мине. Има ти ренце okay. На по-малки. Е, да, това е окей. 7 от 10, като обида пак 4 от 10, обаче това коментар пак. Много ме пръсна. Аз там като вие, че коментира и просто отварям пуканките и почвам да чета. Но да. Да. Но пак казвам, аз мога да отговарям, защото аз виждам човека от среща какъв е в YouTube. Директно ви трябва коментарите, не се занимава с глупости. Да, той тук трябва да остава. Добре. Когато да. Говориш на български, before и after няма. Има преди и след. Уважавайте и зачитайте българският език. Да, after снимката, въпросителни и удивителни. Да, значи тук това, което съм отговорил, вие може да прочетете, но да кажа за хората, които слушат. Тук съм отговорил следното, че човекът ми говори за уважение и зачитане на българския език и самият той не знае къде се поставя пълен кратък член. Тъй като, обърнете внимание, пише уважавайте и зачитайте българският с пълен член, а то е него. Мисля, зачитайте него, не зачитайте той. Така че тук трябва да пише българския език. Уважавай и зачитай български език и пиши правилно. Най-малкото като да. Правиш нали, забележка. Да, аз не правя такива забележки, защото се случва, особено ако бързам и аз по някой път да правя грешки. На всеки се случва да говори с чуждици. Това е като цяло го виждам от хора, които много се възмущават в това, обаче но съзнат, че половината им разговорен език е чуждици. Буквално. Да, аз това, което написах на Топич, да се огледа в стаята си и да избори всичките предмети, мебели и посуда, която вижда. И съм сигурен, ще кажа поне 50 чуждици. Примерно шкаф, мивка, чешма. Чекмедже, да. В смисъл, ние използвам като цяло, аз съм окей с такъв тип коментари. Да, нали, може да се стараем. Това е поне... фалшив патриотизъм. Брат, смисъл. Със сигурност и за мен е фалшив патриотизъм. Не казвам, че не може човек да се стара, обаче има и доста неща, които звучат толкова налепо на български. Може би, защото сме свикнали ги чуваме на английски. Примерно вчера или миналия ден пуснаха Краси и Крис, треньорите на Дамската ни програма, пуснаха едно видео и от 3 коментара имаше един такъв, ти откъде си, не знам какво говориш. Да, българин ли си, защото Краси обяснява за упражнението. Хиптръст. Хиптръст, Гудбридж, като цяло за глутеус. Да. И сега ще каже, какво е това глутеус? Това е чудеса. Добре, това не е за глутеус, това е за гъс. Латинско наименование, да, може да е седалищен мост, ако ви харесва повече. Може да е бедрен тръст, как ще го, бедрена тяга. За кое говориш? Хиптръст. Да. Тръст, няма... Не ми идва в момента точния превод, но нещо такова оперено. Мисля, не звучи толкова добре. И това са много по-познати наименования от тези на български. Така че за някои неща избягваме умишлено. С други, естествено, винаги може да се опита човек да е по-малко, но пак това също за мен, както каза, стане някакъв вид фалшив патриотизъм. И затова оставихме този коментар. Няма да го рейтваме, не е обида. Окей, критика... Да. Файн, няма някаква обида, така че е доста окей. Имайте предвид, че много от тези неща, които ние говорим, сме ги учили на английски първо и второ, хората, които не знаят английски, обикновено се оплакват нали, от чуждиците и те не разбират кога ние използваме всъщност латински наименования на мускулни групи. В смисъл, как го кажа на латински, на български.
По принцип имат някакви превод, но пак звучи нелепо. Не звучи добре. Мисъл, за всеки един такъв човек ще има 100, които после такива, брат, верно ли се Далищен мост? Да. Те хората няма да разпознаят упражнението, ако го кажат така. Да, да. Повече хора го знаят като хип-тръст. Така че това е причината да говорим с чуждици. А от тук беше страшно. О, да, тук, значи тук, това момиче го познаваш, нали? Да, мисля, че да. Не съм сигурен. Не знам, мисля, че да, ти беше приятел. Както идеята, просто момичето е писала, нали, аз мислих, че жените могат да се зли, ама щом комплексирани мъже са се изходили тук в коментари за неща, които не разбират, нито видимо ги интересуват, достъпа до интернет трябваше да е с IQ тест много отдавна. И тук отдолу един български патриот. От той... най-големите. Ето това е фалшив патриотизъм. Значи той си е постнал 20 снимки с българския флаг, някакви армии, Динко, разбира се, е сложил за профил на снимка, който е един от най-големите патриоти. И е написал: "Супай духата ковро." В смисъл, това ли е патриотизма? Да псуваш български жени и да псуваш, от поста е писал и за мен някакви неща, да псуваш други твоите граждани. Защото по никакъв начин не може да се аргументираш срещу тази конкретна жена. Mm-hmm. По никакъв начин не можеш в цивилизован дебат да блеснеш по какъвто и да е начин, затова дай да напсуваме. Да. Така че това е фалшивия патриотизъм. Пише примерно за чуждици, пише за колко, пише постно снимки на Левски, на Занскво, хора, които са умирали за тази държава, да са свободни тези български жени, после е такъв патриот да ги напсува в интернет. И на мен кефият да настан коментара долу. Голям дебат се получи. Еми, дебат си беше. Да. Много стойностно. И това е един шармантен мъж, герой, патриот и джентълмен. Да. Добре. Коментарът. Дано да е и умствено с главна буква, не ще посредате на изречението, защото като гледам нема може горкия. Какъв то коментар? Аз ви не за това просто коментар. Много се свяхме. Кой беше под кой клип беше това, че не се сещам? Не помня, но правопис 0. Поне ме кефи, може би 2, защото е ползва все пак шестица за Ш, което е винаги ме кефи, като го видя. А колко са точките? Май са 4. Доста. По принцип слагат 3. Може и такова нещо. Като обида бих казал 5. Имало някакъв проблясък на идея да те обиди, че понеже тренираш си тъп, ама не е успял да реализира като цяло смешката. Така че 5. Слаб коментар. Добре. Пич, ала бала. И нищо ново не каза. Поредния циркаджия, кажи направо колко искаш. От хора с такъв правопис 0. И с такова отношение също 0. Да, ние работим с интелигентни, вежливи хора, така че със сигурност не си подходящ за нашата програма. Да, дори да не са толкова вежливи, дори да са малко с по-силно мнение, поне да има някакъв цивилизован дебат, нали, в смисъл да можем да комуникираме по някакъв начин. Да, то човек може да има мнение да го изкаже по един начин и по друг начин. Да. Има два начина да кажеш едно и също нещо. Mm-hmm. Така че от теб специално нищо не искаме. Да, правопис, между другото, въпреки че е на кирилица 2, заради правописа. Да, като обида, като идея 2. Да, не беше кой знае какво. Циркаджия съм го получавал. Беше по-смешно, като ги... Може би, защото ги четем за трети път, сигурно, защото ги скришото. Да. Беше малко по-смешно. Да. Така, пич, забрави да кажеш, че на някои хора им трябва интелект. Предполагам, че ще им е по-нужен от плочките, като чета коментарите. Със сигурност е важно да има интелект, а не интелег. Но ти нямаш плочки, явно интелект нямаш. Отдолу коментара, някой, който е наш последовател или просто рано човек в интернет направо го убил, обаче. Интелект викаш, добре ще му предам. Да. Ето такива хора, ме кефят, как пишат, нали, той е човек със самочувствие, че има интелект. И че е с, нали, той иска да изкаже своето мнение. Неговото мнение е важно. Той мисли, че е важно. Трябва да се чете. И такъв, сега не мога да не напиша коментар. В смисъл, аз съм интелигентен, интелег. Интелег съм аз. Човек интелег. Да. Възможно, еше и друг коментар, който беше по-добре як и прост, отколкото само прост. А човек е, той човек е прост и прост. И не е як, така ли? Да. Ми случай, не. Не го познавам, не мога квалифицирам, но по коментара, дали не бих си извадил някакъв друг извод. Mm-hmm.
Но, но да, за, за правопис... Три? Не знам. Е, има запетайки. Има запетайки, едната е на правилното място. Че на някои хора е... Тук малко взема точките на да, някои. Да. По-скоро трябваше на някои хора. Mm-hmm. Абе, не, доста зле. Две. А, да, интелект. Аз гледам запетайките, ма то интелект, в смисъл наистина пръска да. С интелект. И също като цяло и... доста зле. Да, и запетаята има... Mm. Ако, се... Ако видиш... Добре. На... Твърдо две, а като за, за идея нали, на, на обидата, в смисъл идеята е, окей, това е класическо... Класическа обида по отношение на хората, които тренират, че като тренираш задължително си тъп, че ти трябва интелект и така нататък. В смисъл, пича залага на класика. Поне за класика мога му дадем 5. Не е реализирал добре идеята, но, но поне разбрахме, за разлика да. От предишната. Така е. Добре, а, тук един скрит коментар. Абсолютен неудачник. Са, ако се чудите, що отворите някоя реклама и пише, че има примерно 50 коментари и отдолу са 10, и си казвате, о, трията критика и така нататък. Повярвайте ни, критика не трием. Както виждате, Стан няма никакъв проблем да, да конфронтира такива хора. Трием коментари като този, които нямат абсолютно никаква стойност. Са просто обиди. Тук най-края ще изкараме всъщност още други подобни коментари, да. Защото са бая. Мисля, това са една много малка част от всички такива коментари. Да, едно ме кефе такива, като напишат някакъв коментар и с такива и ние го изтрием или го скрием и той после пише, защо ми изтрихте коментара. Ще кажа, че написал супер... Че написал неговия magnum opus. Да, все едно дизертация написал нали, в това. Да. В това. Mm-hmm. А, така че, да, е, е това, е, изтрили сме коментарите. Така, изтрили сме такива коментари. В смисъл, ако, ако отворите и видите, че пише 10 коментара, пък реално са 0 ми, защото са е такива. А, така, бегай бе бот, нали, това е да. Стандартен скрит коментар. Факов, нали, още такива. А, да, така, на мен лично направо. Ще ми трябва... А, да, то тук факов, да, това е. Mm-hmm. Добре. Значи, тук коментар е, то трябва да има тук пил-пил-пил, да. Да го туря на майка ви максимално бързо. Това е, това е коментара. Отварям, отварям Фейсбука на това печага и виждам Батман. Тук трябва да има шега с Батман, няма как да не, да не измисля нещо. Ти този доста му сипа. В смисъл, не типично за тебе да не съм да обижаш някой конкретно. Е, той, ми, той е абсолютно майка, смисъл. Нормално да се досам да, да му сипя. Mm-hmm. Еми, да, смисъл, каквото посееш, като беше като посееш, какво беше като посееш вятър, ще женеш бури. В смисъл, това е. Mm-hmm. Та, да, какво смееш? Тя поредно сте сбъркана, обаче Стан отговорил примерно 5 седмици по-късно с този обиден коментар. Той се опитал да мине с 4 седмици да го мисли този коментар, което е смисъл трети клас имаше такива шеги. Това е много нали, ниско в йерархията шегите. И Стан отговорил, не просто и аз като майка ти забравям за съществуването ти. И нататък, което е просто голден. Да. Ще остане го прочетете. Да. Като, като обида хардкор, харт е. 7 от 10. Да, само това може да ме застегне. В смисъл, да. Това не ме засяга, по-скоро ме ядосва, нали, че се говори за семейството ми. Нали? Да, в смисъл няма, няма какво да обидиш семейството ти, но бих казал 7 от 10, като правопис първия коментар е окей. Може да му дадем примерно 5, не знам. После няма, няма време критерий. Да превключи на... После обаче направо леща. На тази шлокавица, така че средно можем да дадем 2,5 сборно от коментарите. Ми, много е. Висока но, оценка, но... Да. Но за обидата определено 7. Приема. Да, може да рейтнете моята обида след. То не е обида, по-скоро отговор. Може да рейтнете долу коментарите, може да рейтнете моят отговор на това пич. Да. И ако ви е харесало, да дадете лайк на клипа. На, на, да, че забрах да кажа. Да. И да се абонирате за канала. Нали, струшете този лайк бутон. Минава, че. Давай, че ти. Ох, боже, боже. Напълни се тоя нет с псевдоспециалисти, които дори техните физики не са завършили, ама вече кълдават. Обърнете внимание на истинските неща, на движението и на удоволствието от спорт на хората. Това не го разбрах. За какви белтъчни синтези говорите, като вие самите сте далеч от истината и не сте завършени и практикували това с години, че да учите другите как да го правят. Което, окей, не е супер обидно. Дава, има някакъв елемент на критика, обаче критиката в случая
пречупен явно през призмата на този човек, който или има много нереалистична представа, или просто има много малък опит, че да говори такива неща, защото ако достатъчно дълго се е занимавал, би трябвало да разбира някои неща по-добре, например, че хората имат различни гени, какво е завършена физика, или как, защото завършена физика не си 110 кила с преса. Това е назобана и завършена физика, която не казвам, че е по-лесно, напротив, доста е трудно, аз не бих могъл да го направя, но сигурност не е това завършена физика за всеки и отделно трябва да съдим за това колко разбираме и дали даваме съвети по резултатите на нашите клиенти, които половината коментари са, че те са на зоб, едва ли не, и този човек казва, вие нищо не разбирате, т.е. тук има някакво голямо разминаване, то винаги е било така, примерно там си пуска снимка, ни пускаме някаква снимка, ни моя, така нататък. И единия е скарида, гейта пак, жена, да, не тренираш слаб. И отдолу ти си на зоб, това е невъзможно. То става ясно просто колко... Да, просто има различни представи. Едините хора мислят, че си прекалено здрав и си на зоб, другите мислят, че си скарида и си прекалено слаб. Така точно, че различни представи. Иначе пък за едно съм съгласен с този коментар, че да, много специалисти навъдиха. Аз това, което му договорих е, нали, да, като почвах бях само аз. Преди това нямаше. Да. Така че да, наистина вече има доста YouTube канали и други канали за фитнес и алабала. Ама това не е нещо лошо. И между другото, нивото е доста по-високо, отколкото беше. Да, така мисъл, че... И като начин, по който се правят каналите, и като нещата, които се споделят. Така че това може само да ни радва. И оставихме този коментар, за да кажем едно нещо, защото много хора критикуват специалисти, алабала, не знам си какво. Пичове! Интернет, свобода на словото. Имате телефони, вече телефоните ви снимат по-добре от камерите при 5 години, когато ние почвахме. Почвайте да качвате клипове. Ако сте специалисти. Да, ако искате, ние ще ви пуснем реклама във Facebook, за да стигнете до повече хора, защото и ваши ви разкъсат. И наше ни е много забавно. И ще имаме съдържание за клип. Да. Добре. Всъщност тук оценката е добра според мен. Пича се пише сравнително добре. Единството, което прави, което файн, може да го преглътнем, че оставя празно пространство между запетайки и разни такива неща. Мисля, това е дребно. Не на правилното място, но да. 7 от 10 за правопис. Да, за... Обидата е слаба, но да кажем, че добре аргумент... Опитал се нещо да аргументира, поне завършено. Така че му дадем поне 5 тук. Да, няма обида според мен. Няма. По-скоро едва не сме специалисти в кавички, ама то няма как да знае какви сме при положение, че не работи с нас. Не, това ще, явно не знае от съвсем скоро, сигурно. От по-адекватните неща, в смисъл, че нищо лошо тук. Да, така след... Още един коментар от Хайдентите. След тренировка да ми ядеш големият, което не трябва да е спаленчен, как да го кажа? Абе, на селски хуя. Личиш, че си селянин. И то не по адрес, по-скоро менталитет, нали? В смисъл това, което си има преди с негативна конотация. Да. Хората на сел са готини реално. Хората на сел реално са много по-готини, да. не говорят такива неща. И ще му изтрия коментаря, ще му после, що ми изтрия коментаря, критика не приемаш ли? Да, факт. Няма точка, няма запетай. Нали, в смисъл цяло... обида... Беше забавно, 6, а правопис 4, защото поне пише на кирилица. Да. Така. Сещаш ли се какво казваше преди, че няма значение, тук няма запетай. Не, тук нямаше пунктуация, то не беше обида, беше въпрос и го оставихме, защото е добър въпрос. Бре, чакай, ще спомням въздух, защото няма запетай. Сещаш ли се какво казваше преди, че няма значение кога се яде, важното е да се приемат всички макронутриенти, даже дори сам каза, че не яде след тренировката, какво се промени сега? Това е изречението. Да. Според мен това си е доста валиден въпрос. Да, значи, първо, това, което правих преди, беше intermittent fasting и след тренировката ядях, в смисъл казвам съм я след тренировка, просто не беше веднага след тренировка. И първо тогава бях по-начинаещ, колкото по-начинаещ, наистина няма толкова голямо значение кога приемаш нутриентите си. Дали ще дадеш протеин преди тренировка, след тренировка, да, по-добър ефект ще имаш, ако ядеш протеин след тренировка, нали, примерно близо 1-2 часа след тренировка и преди това не си нагладно в залата, но няма да има голям негативен ефект, ако се начинаеш. Обаче, колкото по-напреднал си, толкова по-пипкав трябва да станеш с
с твоите макронутриенти. Това е първото. И второто нещо е, че представяш ли си аз 2014 година, като започвах този YouTube канал, да съм същата знания, които имам в момента 2020. Това е трагично. Да, хората се развиваме и като цяло, аз още съм за това мнение, че най-важното си остава колко протеин, въглехидрати, мазнини си приел на края на деня. И това би допринесло за сигурно 80-90% от твоите резултати. Повечето хора отвъд това дори не искат. Повечето хора с такива, като се чуят с нас в разговора, казват, аз не искам да съм много голям, не искам да съм много нацепен, искам да ме е гъвкаво, да ме е лесно. Точно и да имам прилична форма. Като ние караме нашите клиенти да го правят все пак и да издребняваме, но това е защото те идват при нас, за да може да постигнем възможно най-много, а не за да им кажем, нещо. Не, просто следи всичко, няма проблем, нали, отгоре. И окей, пак ще има резултат, но не искаме най-добър резултат. След като приключат да работят сам, тогава те могат да минат на този много по-гъвкав, най-ангажиращ режим. Кажете и за химията, а това не го рейтнахме. Маре, няма да рейтваме, че няма време. Няма да рейтвам, освен това беше адекватен въпрос. Прописи, нямаше може да е малко по-добре, но да. Няма да рейтвам, освен ако не е нещо пъче. Ако е простотия, тогава ще го рейтвам. Така, кажете и за химията, че при това момче не е само ядане. Всички тренираме и знаем как ставаме изчистени и напомпани с химикали. Тук ставаше въпрос май в клипа за филяка. Не съм сигурен. За филяк ставаше. Може. Там показва трансформация на клиенти. Оставам ти я кажа нещо, само аз да рантна бързо. Това са ми любимите хора в интернет, които казват, няма как стана без зоб. Аз знам всичко и знам, че не става без зоб. Което автоматично те кара да се замислиш добре. Очевидно не знаеш всичко. В смисъл, всеки, който има малко повече опит, знае, че това мнение е абсолютно глупо. Обаче те хора казват голяма увереност, защото са пробвали 2-3 неща. Направи са ги супер криво, не са приложили въобще нещата както трябва, нямат постоянството най-вероятно да издържат до край да направят нещата като хората и после аз ще го знам без опна ста. Mm-hmm. Защото това означава, че аз вече няма смисъл да полагам усилия и си рационализирам, защо може да не си дам чак толкова много зор и защо няма да надграждам в този аспект и когато ви е някой по-здрав, естествено ще кажа тоя на зоб. Като цяло предполагам, не съм видял профил на човек, но предполагам сигурно от по възрастните примерно. То не е възрастен, просто от по-старото поколение, наречем 35, 40, 45 годишен. От по-новото имаше подобни коментари и просто пак, нали, смисъл, да, изгледа се, но тренираш от 3 месеца. Очевидно не разбираш толкова много, очевидно разбирам защо си мислиш, че не става без зоб. Да, като цяло преди, може би 6-7, не повече, по-скоро преди около 10 години, нивото на знание в България беше наистина много ниско и от тогава дори аз мислих, че наистина без зоб няма как да стане. Ама аз мислех така. Аз бях тръгнал да се отказвам, защото мислех, че няма смисъл, защото трябва да се назобам. И бях дошъл до този момент, който това беше решението, се назобам или се отказвам. И аз бях решил да се отказвам. И тогава почвах да работя с Джеф Алберц и нали, потръгнаха нещата. Да, но бях на ръба. Ти си поне си намерил, как кажа, потърсил си хора от чужбина. Примерно някой културист в България. Аз тренирах с такъв тип треньори и не искам да кажа нищо лошо за тях, просто и те това са правили, това знаят, че работи и като видят, че не се получава с това, казват окей. Под маста. Алтернативата е другата. Мисля, така че аз не ги съдя конкретно, може би сега, защото все пак може да надградят, защото все пак има такива хора, които вярват, нали, културисти, нали, че не става без зоб, без карио и така нататък. Всичко знам, обаче няма пробвам това, което вие казвате. Няма да се опитам да го приложа толкова добре, колкото вие го правите, обаче дойде да ви това ред, така да обяснявам как нищо не разбирате, си зобат половината клиенти. Като цяло, което е супер простия. Като цяло съзнанията, които имаше в България, масовите знания, които имаше в България преди 10 години, и аз бих казал, че не става без зоб, да. Тези практики от тогава няма никакъв шанс да стане без зоб. Обаче, освен ако нямаш извънземни гени. Да, обаче сега човек, с тази информация, която има в YouTube, вече няма само списание мускули фитнес, има нас, има и други канали, които са на фитнес насоченост. И сега виждам деца на примерно 15-16 години, които следят макроси, приемат си протеина, тренират както трябва. Клякат повече от тебе. Да, те избухват. Mm-hmm. Тея деца на 22-3 години ще са верски машини. И пак, в смисъл, 2020 година Елон Мъск се чуди как да колонизира Марс и някой казва без химия нямам преса.
Да. Чакай малко. Много базово ниво. Дай ми най-нататък, че доста време ще стане този клип 50 минути. Така, то убаво това. Ама нали трябва да се ходи на работа и деца да се гледат. Коментарът надолу е дълъг, така че по-скоро спрем тук. Не беше обиден, беше критика. Да, то беше legit. То не е точно критика, казва, то че... по-скоро споделя на мнение. Смисъл, че... Да, то и двете, нали, в някаква степен. Но да, продължи там. Да. Много говорим. Камерата ни прегражда от снимане на 4К, така че надявам да огледате на готино качество това клипче. За ви... Ще го пусна на... Ще видим. За да ви спести време, после ви показвам един брилянтен скриншот, който описва масата коментари какъв е. Общо взето... Да. Ето това е положението. Това е нивото в България. Да, шамари, само паляци напоследък, пълни глупости, хаха, ти си химик, бе, брато, курове яще, лайна яс. Хуй сте ядес. Да, хуй сте ядес. Въобще... Мислят, най-адекватният коментар е нищо не разбрах. Да, което е окей, okay, смисъл няма проблем. Всичко друго е тотал щата. Да. Да, това е клипа. Да, тук пак са... Какво е това? Хими, мими, въобще чудо. Като цяло е това са повечето... Тук ще имате скрин, защото това са повечето коментари под нашите реклами, да не става прекалено дълго това клипче. И клипове, не само реклами. Да, и клипове в YouTube. Mm-hmm. И ми е интересно тези хора, като коментират какво си мислят. Смисъл, много съм як, или пък тост не е як, ще го нахраня, или какво си мислят. И истината е, според мен лично, че хора, които са щастливи, успешни със живота си, не пишат негативни коментари. Представете ли си, примерно, Майк Тайсън да пише негативни коментари под някой аматьор боксер. Примерно, в смисъл, човек, който се учи да боксира, и Майк Тайсън отдолу. Виж се, така ли се замахва, бе. Това пъркът ли му вика? Педал. Нещо такова, да, педал. Ела, ще науча аз, бе. В смисъл, Майк Тайсън няма нужда да се доказва. Замислете се, вие като пишете коментари, дори сте по-добри от нас, защо пишете такива коментари? Може да кажете, това ви е грешката, сега ще я поправите, така, ще ви кажа как да я поправите нещо. Имало и такива. И да, са били доста окей. Okay. Просто много по-малко, това е един на 1000, може би, може би даже по-малко. Както да, въпросът е, че хората, които не са били съгласни и са имали наистина нещо да кажат и са от този тип, който Стан каза, които са успешни и щастливи и така нататък. Първо, те не се присядат да ни го кажат наживо, ама няма го пишат в интернет. И наживо, като ни го кажат, е доста по-силно, защото зад клавиатура всеки може. А хората, които псуват в интернет, обикновено наживо нищо не казват. Mm-hmm. Просто гледат умно. Да, това, нали, като гледам какъв профил съм си направил за масово хората, които коментират такъв тип негативни коментари. Профилът е следния. Мъж на, може би, около 35-45, максимум 50 години. Има и по-млади. Да, но са по-малко. С, примерно, жена, деца, т.е. и, примерно, някакъв, виждам, че работи, примерно, някакъв строител, някакъв, нищо лошо професията, но има клиенти-строители, които се занимават с това, не. Просто сякаш са масово хора, които наистина не са доволни в живота си. Примерно, нямат какво прати да прати. Да, което е без значение от професията, реално. Да. Няма значение. Може, реално, професията да е много престижна, е си стигнал много високо ниво на развитие, но пак като си недоволен, това се случва, така че в никакъв случай не е. Да, аз не казвам, че да имаш две деца е лошо и да имаш, знаеш. Това по никакъв начин не е лошо. Лошо е като им даш пример, като стоиш 12 точно вечерта, псуваш хората като пълен каруцар. Да. Това е лошо. Това е лошо, да. Защото ви показахме, че има много такива хора, то няма смисъл да ви го показваме. Те коментари не са скрити, не са изтрити, те са оставени. Така че може да влезете, ако падна реклама, и да прочетете за какво става просто. Не си ги измисляме тия неща. Mm-hmm, да, има и доста скрити коментари. No. Да, и между другото забрасвам, това е клип за съвсем, така е тема за съвсем друг клип за новия канал. Но забрасвам и от кои градове са тези хора. Аз отварям профилите и виждам в кои градове са, но това ще го оставим за друг клип. Окей, приключваме. Да, това беше от нас. Надявам се, че формата ви е харесал. Да, Сирус няма да е 40 минути клипа, колкото записахме. Надявам се, че го направим поне на 20. Да. Но ще видим. Да. Ставам само най-пикантните неща. Това е клипа за днес. Реакция, малко по-различен клип. Фън клип за нас. Надявам се и за вас да е бил фън. И ще видим в някои от следващите по-смислени клипове от този, защото искаме все пак този канал да е смислено съдържание, не просто реакции. И ако искате смислени клипове, някои от тези. Някои от тези двата тук. Да. Стана е свикна с новия сетъп. Да, така е. С новата постановка, за да говорим на български. Да. Микрофон между другото чужица. Бай. Така е.